Тежко остава зимната обстановка в Североизточна България. Добър вечер, гледате новините на ТВН на 27 февруари. Аз съм Николай Ангелов, ето и част от акцентите от днешния ден. Ново райониране разделя България на 4. Една трета от пешеходните пътеки в Шуменско не отговарят на изискванията. Грандиозни проекти променят облика на Велико Търново. Тежко остана през целия ден днес зимната обстановка в Североизточна България. Много от пътищата останаха затворени за движение както за товарни, така и за леки автомобили, а пътят Русе-Бяла беше отворен за камиони, но задължително с вериги. Заради лошото време много от децата в Русенска, Шуменска и Силистренска области са в принудителна ваканция. Преди около 30 минути Дунав мост беше отворен за движение и за товарни автомобили, след като в северната ни съседка вдигнаха забраната за движение на тежки камиони. Още за обстановката вижте. Заради снегонавяванията през целия ден останаха затворени пътищата от Русе в посока Разград и Силистра. В сутрешните часове за леки автомобили беше отворен само пътят за Бяла. Проблем продължи да създава силния вятър, който не позволяваше пътя да бъде почистен. Най-проблемни бяха районите на Сливополе и Борово. Няма хора, които да бедстват по пътищата. Въпреки това искам да кажа, че вчера до 16 часа, докато не се пропускаха масово автомобили навън, по пътищата нямаше останали автомобили. Снощи обаче, след като гражданите излязоха с автомобилите си, се случиха такива неща и има на места автомобили, които останаха в преспите, които пък допълнително затрудняват почистването на пътищата. Ако гражданите сами не проявяват съзнание какво се случва около тях, какви са пътните условия, всичко друго е безпредметно. Ние единствено можем да отправим още веднъж призив към тях в тези лоши условия, само в изключителни случаи, при крайна необходимост да се възползват от моторните си превозни средства. Условията, които природата наложи, са такива, че прекаленото самочувствие е вредно. Принудителна ваканция беше обявена в 6.30 часа тази сутрин за учениците от Русе. Два часа по-късно беше взето решение учениците да останат в къщи до 1 март включително. Ваканция е обявена и за децата от Сливополе и Ветово, които няма да учат днес и утре. От утре във ваканция излизат и учениците от Бяла. Там почивката ще бъде до 2 март включително. Така на практика над 70 училища в областта затварят врати заради снега. Откъснати бяха жителите на село Басарбово, които днес не успяха да стигнат до работните си места заради блокиран път. Въпреки многобройните предупреждения от общината, русенци да премахнат автомобилите си от централните улици, за да бъдат почистени, много от колите останаха на местата си. И така на практика улиците останаха наполовина разринати, а оставените автомобили затрупани от снега. Ефективността от снегопочистването се постига тогава, когато машините, доста големи като габарити, се движат с необходимата скорост, за да може да има ефект от снегопочистването. За съжаление, малките улици, а вече и част от големите, когато движението тръгне, стават непроходими за такава техника, поради безразборно паркираните автомобили. Такива бяха паркирани през нощта, включително и на спирките на градския транспорт. За съжаление, явно с молби не стават. Снощи беше прекратено пропускането на товарни автомобили от Румъния към България. Причината беше въведеното ограничение за движение на тежките камиони по пътя Русе-Бяла. По данни на хидрометеорологичната станция в Русе, снежната покривка е около 30 см, а температурата на въздуха е минус 9 градуса. По информация на областния кризисен щаб към момента, проблемните участъци се разриват с роторна техника. На този етап не се налага намесата на военна техника в разчистването на пътищата в региона. Най-сложна обстановката в Североизточна България е в областите Добрич и Силистра. Там проблем създават силните ветрове и намалената видимост. Връщам се от Украйна, там също е минус 17 градуса и има същия сняг, но се пътува. Украйна, където са по-зли от нас. На какво отгоре плащаме 3400 лева? Гражданска и винетка 1300 лева, на тия пъти ще да стоим по спрени. Най-тежка е ситуацията в Добрич, където екипите работят за разчистване на пътищата към Кардам и Дуранкулак, за да може главните направления в региона да бъдат отворени, колкото се може по-бързо. По информация на Агенция Пътна инфраструктура, през нощта междуведомствения щаб не е спирал работата си. Към момента от агенцията заявиха, че са изпълнили най-важната си задача – да не се допусне да има бедстващи хора.
Осложнена остава пътната обстановка в област Велико Търново. Непрестанният снеговалеж сериозно затруднява трафика във всички общини от областта. Най-тежко е положението в Свищов, където днес учениците бяха във ваканция. През целия ден продължи да действа забраната за движение на тежкотоварни автомобили през прохода на републиката. Остава в сила и забраната за движение на товарни автомобили в община Свищов. Отпадна единствено ограничението за пътя София-Варна. По двете направления се движеха както леки, така и товарни автомобили. През цялата нощ работиха дежурни екипи за почистване на улиците в старата столица. Оперативен щаб координираше техните действия, а основните артерии на града бяха обработвани с химически смеси. Няма информация за населени места без ток и вода, както и за бедстващи хора. От областна администрация призоваха водачите да бъдат внимателни, да не тръгват на път с неподготвени за зимни условия автомобили и да се съобразяват с пътната и метеорологичната обстановка. Обилният снеговалеж и тежките метеорологични условия наложиха затварянето на отсечки от републиканската пътна мрежа в региона. През нощта бе ограничено движението по магистрала Хемус, както и по пътя за Разград и Русе. Ограничения за камиони над 12 тона има за Ришки проход и по пътя Шумен-Силистра. Затворени за движение са отсечки в общините Нови пазар, Каспичан, Венец и Никола Козлево. Спасителни екипи са евакуирали 13 души от закъсали в преспите автомобили. По информация на дежурните в общините, след силния вятър и навяванията през нощта, обстановката се нормализира, продължава почистването по основа направления към населените места. Без ток през нощта останаха село Могила и частично селата Косово и Марково в община Каспичан, както и част от Нови пазар. Електрозахранването бе възстановено сутринта. Тежките метеорологични условия доведоха десетки хора до вратите на приюта за бездомни, Добрият самарянин в Русе. Разпънати са и походни легла в общите помещения, за да бъдат настанени всички нуждаещи се. Добрият самарянин се препълни за по-малко от 24 часа и при капацитет от 60 души, в момента там са настанени 90. От закуска, топъл обяд, вечеря и подслон се възползват потребителите на услугата. Български Червен кръст осигурява топъл обяд на 40 души. Зимния сезон много хора идват и ставим повече бройки в приюта. Сезонът е така и ние не можем много да ходим напред-назад. Приютът за бездомни Добрият самарянин е препълнен, като се очаква в следващите 48 часа тук да намерят подслон общо между 100 и 110 души, съобщи управителят Камен Кънчев. По думите му, за последното денонощие са приети 6 души. Въпреки студа, благодарение на Каритас като организация, успяхме да бъдем подготвени за предстоящи тежки зимни условия, като успяхме да осигурим допълнителни легла и храна, с което да бъдат задоволени нашите потребители. Успяхме да ги съберем с допълнителни легла, които сме предоставили в общите помещения, в баните, пред баните, туалетните. Приютът има нужда от хранителни продукти и топли обувки. И всяко дарение е добре дошло, допълни още той. Всеки, който има възможност да помогне, може да го направи на адреса на Добрият самарянин. Улица Тракция, номер 25. България може да бъде разпределена на 4 района. Това предложение лансира министърът на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков. Той уточни, че за новото райониране на страната тепърва предстоят дебати. Към момента са разработени 3 варианта за деление на страната с 6, 5 и 4 района. По думите на Нанков, всеки от тях има своите плюсове и минуси, предимства и недостатъци, затова предложенията ще бъдат обект на широко обществено обсъждане през следващите месеци и едва когато се чуят всички мнения, позиции и аргументи, ще бъде взето решение. Министърът подчерта, че дебатите предстоят в цялата страна и ще е нужно да се вземе балансирано решение. Той изрази предпочитание към втория вариант, който предвижда България да бъде разделена на 4 района – Югозападен, Тракийско-Родопски, Черноморски и Дунавски, в който влизат областите Търговище, Видин, Монтана, Враца, Плевен, Ловеч, Габрово, Велико Търново, Русе, Разград и Силистра. Според Нанков, вариантът се доближава най-много до дългосрочната демографска устойчивост и е най-балансиран. При него е спазено естественото географско деление на страната и дава възможност за използване на потенциала на река Дунав и Стара планина. Целта на промяната е да бъдат създадени силни райони, които да са добре географско обособени и стабилни по отношение броя на населението. Промените трябва да създадат и по-добри условия за европейско финансиране в предстоящия програмен период.
Голямо количество различни по вид тютюневи изделия без валиден български акцизен бандерол са иззели служители на митница Русе от специализиран склад в Крайдунавския град. Те са били открити при проверка на склад за тютюневи изделия в западна промишлена зона. Намерени са били 913 пури и порети от различни видове и марки, всички облепени с бандерол с изтекъл срок на валидност. Намерени са и 39 пакета тютюн за пушене, също с бандероли с изтекъл срок на валидност. Иззети са били 18 кутии меласа за наргиле с общо тегло около килограм. Срещу собственика на склада ще бъде образувано наказателно производство. Акцент върху фирмите в областта на хотелиерството и ресторантьорството е поставила от началото на годината инспекцията по труда в Русе. От направените до сега проверки основните нарушения са на работното време. Промените, свързани с наредбата за работното време, са влезли в сила от началото на тази година. С документа са променени и почивките, и отпуските. Предвидени са и по-строги рамки, които регламентират изчисляването на работното време. Новото в промените се състои в това, че би следвало да извърши промяна в тези графици, ако има нещо, промяна в обстоятелствата. Примерно болничен или отпуска, което не е установено в началото при изготвяне на тези графици. Две са трудовите злополуки, станали от началото на годината. Става дума за пътно-транспортни произшествия. Едното със смъртен случай. В мебелна фирма при работа на 5 операционна машина и при неправилно поставен режещ диск, работник наранява 3 от пръстите на едната си ръка. Това е злополуката през тази година, която е свързана с работата. През месец януари извършените проверки в хотелите са 6. Проверени са и 27 ресторанти и заведения за хранене. И към международните новини от 27 февруари. Гръцкият министър на икономиката подаде оставка след журналистическо разследване. Междувременно филипините екстрадираха 73 арестанти в Китай, а броят на жертвите от вчерашното земетресение в Нова Гвинея надхвърли 30 души. Следват подробностите, събрани в хроника. Гръцкият министър на икономиката Димитрис Пападимитриу подаде оставка, предаде ТАСС. Премиерът Алексис Ципрас прие молбата му за напускане на поста след разговор на 4 очи. Поводът за оттеглянето на ключовия министър стана журналистическо разследване, при което стана ясно, че съпругата на папа Димитрио, рания Антонополо, която по-рано подаде оставка като директор на службата по заетостта, е получила 23 000 евро от държавния бюджет. Парите са били преведени като финансова помощ, защото тя и съпругът ти са наели жилище в столицата. По закон министрите, които нямат жилища в Атина, имат право на парична помощ от хазната. Публикациите предизвикаха остра реакция сред гърците на фона на икономиите, въведени от Европейския съюз и Международния валутен фонд. Гърция получи помощ в размер на около 250 милиарда евро през 2010 година и Атина пое ангажимента да съкрати разходната част на бюджета и да увеличи данъците. Повече от 30 души, сред които и 4 деца, са загинали при земетресението, което разтърси вчера Папуа Нова Гвинея. Трусът с магнитуд 7,6 по скалата на Рихтер засегна провинциите Южни Хайландс и Хела, част от гористата зона на около 560 км северо-западно от столицата Порт Морсби. По непотвърдена информация, 13 души са загинали в Менди, а 18 други в областта на Кутубо и Восабе. Броят на ранените надхвърлят 300. Повреда заради земетресението на газопроводите и тръбите, които носят минни отпадъци, крие опасност от сериозни токсични разливи, заявиха от местната инспекция по опазване на околната среда и гражданските права. Филипините предадоха на Китай 73-ма заподозрени за телефонни измами. Те са били задържани на територията на островната държава в рамките на съвместна операция на правоохранителните органи на двете страни. Според местния вестник Фадживан, миналата нощ обвиняемите са били транспортирани до китайския град Тиензин с 4 автобуса и съпровождащ ги конвой китайска полиция. От началото на годината са проведени няколко подобни съвместни операции за задържане на заподозрени. Около 151 са китайските граждани, арестувани по подозрение в телефонни и интернет измами. 73-мата екстрадирани в Китай са обвинени в извършването на поне 40 престъпления, свързани с използването на мобилни средства и интернет.
Над 41 милиона лева ще бъдат инвестирани в изграждане на инфраструктура за възрастни хора и хора с увреждания. Това съобщиха от Министерството на регионалното развитие и благоустройството и уточниха, че финансирането ще става след защитени проекти. Средствата са предвидени като част от оперативна програма, по която може да се подават проекти. Предвижда се процедурата по директно предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по управляваната от Министерството на регионалното развитие и благоустройството програма да бъде обявена през месец март 2018 година определен ресурс за 29 общини, сред които Велики Преслав, Велико Търново, Горна Оряховица, Ловеч, Нови Пазар, Русе, Свищов, Силистра и Шумен. Планира се да се изградят или ремонтират 6 дневни центъра за подкрепа на лица с различни форми на деменция и техните семейства. Ще бъдат изградени или ремонтирани и 68 центъра за грижа за хора с увреждания и възрастни хора, които ще бъдат в полза на лица с психични разстройства, лица с умствена изостаналост, лица с различни форми на деменция и възрастни хора в невъзможност за самообслужване. Голяма част от пешеходните пътеки на територията на област Шумен не отговаря на нормативните изисквания. Резултатите бяха обобщени след извършената проверка за състоянието на пътната маркировка на пешеходните пътеки в населените места в областта. Близо 40% от пешеходните пътеки в Шуменско са с частично изтрита маркировка или тя изобщо липсва. Това сочат данните от проверка на шуменската полиция, които бяха представени по време на областната комисия по безопасност на движение по пътищата. Проверени са 241 пешеходни пътеки тип зебра и 99 пътеки с две прекъснати линии. Изискванията към строителните продукти са изпълнени при 147 броя пешеходни пътеки тип зебра. Липсват на 4, а пък при 90 и изтрита. В смисъл, част от тази маркировка е изтрита и прави пешеходната пътека трудно видима и забележима. Освен компрометираната маркировка, самите пътеки не отговарят на изискванията като широчина и обозначаване. По време на заседанието на комисията, представителите на общините поеха ангажимент да подновят маркировката на пешеходните пътеки, така, че да е в съответствие с изискванията. Смея да твърдя, че вертикалната сигнализация на пешеходните пътеки на територията на община Шумен е в добро състояние. Почти всички пешеходни пътеки са сигнализирани с пътни знаци в група внимание деца, ограничение на скоростта и съответно пътен знак пешеходна пътека или пътен знак пешеходци. Маркировката на пътното платно съгласно гаранционните условия на фирмите, които са положили маркировката, е в известна степен компрометирана. Ето защо предстои процедура по нейното подновяване. Като препоръка към общините бе посочено при подновяването на маркировката да се използват така наречените перли в боята, които да спомогнат за по-добрата видимост през нощта. Испански език ще се изучава в езиковата гимназия в Добрич от следващата учебна година. План приемът на училището вече е утвърден, а през лятото предстои пълно обновяване на сградата за близо 1 милион лева. 6 паралелки ще има през следващата учебна година в езикова гимназия Гео Милев. План приемът на училището е подкрепен и вече одобрен от община Добрич и регионалното управление на образованието. Ние сме ги направили така, че всички да бъдат с различен профил. Тоест всеки първи и втори език е комбиниран по различен начин. Новото, което е, че ще учим и испански. Испанският ще се изучава като втори език, подобно на руския, който вече се утвърди в гимназията с водещи езици немски и английски. Преди година беше закрита френската паралелка заради липсата на желаещи за този профил и сега езикът на зола също се изучава като втори. През лятото предстои най-мащабният за гимназията ремонт до сега. Пълна санировка, обновяване, ел-инсталация, водна, парна инсталация и какво ли още не, както и прилежащи пространства. Средствата са отпуснати по оперативна програма Региони в растеж и надхвърлят 947 000 лева. Очаква се на 15 септември сградата да отвори врати напълно обновена, ако обществените поръчки по изпълнението на ремонта не бъдат обжалвани. Учителите нямат време да общуват с родителите. Същевременно все повече родители влизат в конфликти с преподавателите, като неглижират проблемното поведение на децата си. Още за проблема разказват кореспондентите ни от Добрич. К
Кръглата маса се състоя по инициатива на ръководството на Средно училище Димитър Талев, Регионалното управление по образование и Община Добрич. Във форума участваха учители от всички нива на образователната система, експерти, местна администрация. Има три типа родителска позиция, свързана с отношението към училището и сътрудничеството, сподели в презентацията си директорът на училище Талев Весела Панчева. Активно сътрудничещи, пасивни и трета група, която за съжаление става все по-голяма. Какво се случва на практика с родителите, чието деца нарушават дисциплината в час, пречат за нормалното протичане на учебния процес в детската градина и училище, които не приемат, отричат проблема, които неглижират проблемното поведение на детето си, не се отзовават на училищните мерки и действия, създават самочувствие на децата си за ненаказаност и всепозволеност. Всички разработени до сега мерки и документи остават безполезни. Документи, механизми, тонове хартия. Работа в детската градина, училището, отдел за крила на детето, местна комисия за борба с противообществени прояви на малолетни и пълнолетни, национална, областна, общинска, училищна стратегия и какво от това. Дискусията по темата продължи в основната насока как да се създадат условия и начини за общуване между родители и учители. Посочени бяха примери за неформални контакти от близкото минало, като пролетните балове или спортни празници. Имаме нужда от обединение, от общ език и това е общуването, заключиха учителите. Златни куполи на Патриаршеската църква, покрит мост над река Янтра и грандиозна статуя на цар Ивайло ще оформят новия туристически облик на Велико Търново. Проектите са на комитета Сеневци, който беше учреден в старата столица преди 2 години. За реализирането на амбициозните идеи ще бъдат необходими милиони левове, част от които вече са осигурени. Ръководител на проекта за позлатяване на куполите е доцент Симеон Захариев. Привлечен е екипът, който е работил по Александър Невски и Руската църква край село Шипка. От комитета предвиждат да се работи поетапно и за 3 месеца куполите да бъдат позлатени. Добрата новина е, че необходимото злато от 20 кг вече е осигурено. 600 000 лева ще струва от ремонтирането и подготвянето на самите метални части. Разходите включват подготовката, проектирането, строежа на скелето. Идеята за паметник на Ивайло е още от 1985 година, когато е бил обявен конкурс, спечелен от покойния вече професор Димитър Даскалов. Ще се ползва проектът му за скулптурната композиция, който се пази в архивите. Скулптурата ще бъде 18 метра, за изграждането ще бъдат необходими 1,9 милиона лева. На този етап проектът, както разбрахте, вече е одобрен от експертния съвет. Така че в това отношение първата важна стъпка е направена. Що се отнася от там насетне до съгласуването на проекта, аз бих казал, че преди да се получи одобрението на кмета, няма как да бъдат направени последващите стъпки. Третият проект на комитета Сеневци е най-амбициозен и най-скъп. За изграждането на покрит мост на Янтра ще бъдат необходими около 8 милиона лева с изцяло частно финансиране чрез дарения или отдаване на концесия. Идеята е моста да бъде разположен между художествената галерия и посока на улица Гурко, да осъществява тази връзка, която в момента липсва. За изграждането на моста няма обявен конкурс, няма и одобрение от общината във Велико Търново. Спортно-техническата комисия към Българския футболен съюз излезе с решение относно отложения 23-ти кръг в Първа лига. Срещите са изместени с няколко дни напред, през уикенда. Така Дунав ще посрещне ЦСКА София в понеделник, 5 март от 15 часа на градския стадион в Русе. Следващият матч за светло-сините е насрочен за 8 март, четвъртък, когато русенци гостуват на Пирин в Благоевград. На 13 март, вторник, от 17 часа и 30 минути, момчетата на Малино Рачев ще посрещнат състава на Славия на градския стадион в Русе. Севда Асенова от боксов клуб Русе беше отличена с купа Странджа в 69-то издание на най-стария боксов турнир в Европа. Златни медали от престижната надпревара спечелиха и други две русенски състезателки. Завърналата се след продължително отсъствие на ринга Стойка Петрова и Габриела Димитрова.
В финала на категория до 48 кг европейската шампионка Севда Асенова се справи с индийката Чунг Нинчанг с 4 на 1 съдийски гласа. За русенската състезателка това е първа титла от Странджа, тъй като категорията и за първи път влезе в програмата на турнира. За представенето си възпитаничката на Павел Сяров беше определена за носител на купата при жените. Под гласнички на Асенова станаха шампионката до 60 кг Мира Потконен от Финландия и Киан Ли от Китай, златна медалистка в категория до 75 кг. В изцяло българския финал между Стойка Петрова и Златислава Чуканова в категория до 54 кг, победата с 4 на 1 съдийски гласа заслужи състезателката на боксов клуб Русе. Това бе повторение на финала на държавното първенство преди две седмици в Ямбол, който отново завърши с успех на Петрова. За Стойка титлата от Странджа е четвърта в кариерата й, като има златни медали, но в категория до 51 кг от 2011, 2014 и 2015 година. По изключително категоричен начин Габриела Димитрова спечели финала си при 51 кг-овите. През целия матч срещу гъркинята Екатерини Куцугергопо русенката диктуваше темпото и не остави никакво колебание у съдиите, които единодушно и присъдиха чиста победа 5 на 0. Така след среброто в същата категория през миналата година, сега Димитрова стигна до титлата с много убедителна игра през целия турнир, в който постигна победи над състезателки от Норвегия, Швеция, Италия и Гърция. Така се разделяме. Още новини от региона и страната може да намерите на нашия сайт tvn.bg. От мен Николай Ангелов и екипа ни спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.